Здравейте, вие сте с Кампио подкаст. Аз съм Христо Денев, първи епизод за 2024 година. Темата е тенис, защото още от началото на годината тръгнахме с много позитивни емоции в този аристократичен спорт. Един от спортовете на България в последните години и има защо да е така. Така че ще си говорим за Григор Димитров, за тениса, за талантите в България, за това как да се шлифоват тези таланти с двама от треньорите от тенис клуб 1540. Пресиян Колев и Александър Пенев са тук при нас, така че благодаря ви, че приехте поканата да отворим годината, както се казва. Как сте? Благодарим и ние за поканата. Много добре се чувстваме тук при вас. Благодаря и аз за поканата. За нас е удоволствие. Да започнем с това, че Григор Димитров наистина започна ударно годината, така както може би се надявахме и го очаквахме. И затвърди така едно мнение, че наистина е един от двамата най-заслужили спортисти на България за последната година, пък и не само. Какво е вашето мнение по темата като цяло за анкетата спортист на България и за това, което прави Григор Димитров за тенис и за българския спорт? Тръгваме директно от горещите картофи, така е, да. Което е много добре. Дълга тема, може би 2-3 епизода на подкаста няма ни стигнат, но това е отдавнашна болка на всички хора, които занимават с нашия спорт. Оценяването, което няма как да бъде безкрайно обективно, но съпоставката между усилията на спортистите в даден вид спорт и в друг. Надявам се, че днес в нашия разговор ще може да по-масовата част от публиката да разбере усилията, за които стои един тенис успех. Без да подценяваме на нито един друг спорт, защото няма успех без големи усилия. Да, ще ви споделя един личен опит. Преди, може би, 2-3 месеца бях на едно събиране в Хърватия, сбирка на европейските радиожурналисти и се запознах с колеги, примерно от Ирландия, Великобритания, Германия, Словения. И за да скъсим дистанцията, първите въпроси винаги са: кои са ви най-добрите спортисти? И винаги на първо място идваше Григор Димитров. В смисъл, най-разпознаваем е като че ли от момента българските спортисти в чужбина. Напълно е така. Той всяка седмица е в екрана. Нашия спорт, това е спецификата, че всяка седмица имаме състезание. Почти всяка. Ето сега в момента се намираме с края, свършено състезание, за радост на всички успешно. Всички тръпнем, говорихме си преди малко в предварителен разговор. Как ще бъде жребия, утре се тегли, какво се случва, напред-назад и после започва турнира, който пък е 2 седмици от големия шлем. Съпоставка с, да кажем, леката атлетика, без да омаловажаваме тяхния труд. Едно състезание тая година, примерно Олимпиадата, в което в рамките на ден или два приключва фокуса върху този състезател. После вече, ако всичко е много добре и е позитивно, идват класациите в края на година, интервютата, награждаванията от министерството и така, но това е разликата. Като изключим така е популярността на тениса като спорт, нали? Гришо, можем да кажем, че има едно излъчване на харизма, нали? Което също влияе. Нали? Футбола, да го наречем като малко по-груп спорт, тениса като по-елегантен спорт, пък и неговото присъствие в обществото и начина, по който хората го възприемат. Да. Също е от значение, нали, за това, което говорим. Може да се каже, че е завършен продукт. Не само това, което показва на корта, но и това извън него. Да, точно това имам предвид. Според вас, на какво се дължат така силните игри последните 2-3 месеца, да кажем? Григор Димитров. Аз лично го виждам като особено този последния турнир, който изигра преди това в Париж Мастърса, финала с Джокович, като доста по-зрял. Той знае какво прави на корта. Нали? Не само с форхенда, с бекенда си. Самото му присъствие, начина по който вижда играта, начина по който гледа, нали, в важните моменти да изиграе точките. Това за мен е от огромно значение, плюс това остава много спокоен и това си личи в погледа му. В точките, които трябва да се спечели, нали, да спаси точка, брекпоинт, нали, което е от голямо значение. Може би тази зрялост и опита, който е така натрупал през годините, са от голямо значение. Да, в България хейтерите така изобилства на социалните мрежи и като че ли те повече си изказват мненията. Имаше едно такова мнение: Гришо няма психика. Как пък така се научи за 2-3 месеца да има вече психика? Това върви от много време. Много е лесно. Много бързо може да се смели от
Фейсбук, Инстаграм, ТикТок и така нататък, социалните мрежи. Обратната реплика винаги е: добре, ти какво си направил? Ти колко напрежение, колко стрес можеш да превъзмогнеш, за да постигнеш нещо дори в твоята дейност, дори да не е в спорта. Защото те са един от най-конкурентните, най-трудните спортове и това да имаме играч в елита, да не се окаже прав, но може никога повече да не се повтори. Чак на такова ниво. Ти го каза в началото, когато тръгнахме, че тениса сега е един от най-актуалните. Била и преди, с сестри Малееви, по-опитните зрители помнят този период, но тогава България е имала много успехи и от другите спортове. Mm-hmm. И доколкото на мен са ми казвали, малко или много, по-малко се е знаело за тях. Поред причини. Докато сега не е за хубаво, безспорно, че не са толкова много успешните български спортисти, но пък неговия успех има още по-голяма тежест. Да. Няма да забравя едно интервю, правих преди доста години вече с Юлия Берберян и тя това казваше: Великобритания изсипва милиони долари, за да направи Анди Мъри това, което е в момента. Още не беше тръгнал да изкачва върховете. Нали, говореше се, че е част от топ 4, докато ние имаме такъв човек, без да имаме същите средства и същия ресурс. На какво се дължи според вас това? Талант, психика, характер? Много голяма част от държавите в тениса отделят много средства. В тениса ние делим световните федерации, които отговарят за развитието на състезателите в началото. После те стават индивидуален продукт, както казахме, на 4-те федерации от големия шлем и всички останали. И несравнимо е. Дори една Германия, ако ще дори една Испания, не може да се сравни 4-те държави от големия шлем. Австралия, Франция, Англия и Америка. Абсолютно правилно госпожа Берберян е казала, но и другите 3 държави го правят също, и да имаш такъв турнир и да имаш сигурна лаудкарта, възможност да играеш, ти тръгваш, ако бягаш на 100 метра, тръгваш от 50-я метър. Добре, и за да сме актуални пак, какви са вашите очаквания за Australian Open и представянето на Григор Димитров? След това ще говорим и за юношите и девойките. С оглед на това, което направи тук последните турнири, нормално да имаме по-високи така очаквания, надежди, нали? Добра форма е, разчита играта, така натрупа достатъчно самочувствие, за да можем да очакваме и нещо повече. Нека не забравяме, че той вече има полуфинал в този турнир, и то един матч с Рафаел Надал, в който се реши в последните точки, реално, нали, в края на матча, така че лично моите очаквания са за силен турнир, за добро представяне, зависи от жребия, естествено. Позицията, която той в момента е в ранкинга, не му позволява да има по-добър жребий. Вероятно в 4-ти кръг може да срещне някой от първите 4, нали? Да. Но той е способен да победи всеки един, така че аз не изключвам дори варианта да играе финал. В същото време не трябва да сме и толкова критични, да имаме огромни очаквания към него. Ако има слаб матч или направи слаб турнир, просто да го приемем. Това е нашето момче и трябва да го подкрепим всеки един момент. Да. Твоето мнение? Абсолютно се допълвам мнението на Сашо. Тенис е неблагодарен от тази гледна точка. Един турнир си горе, друг турнир си долу. Един много добър треньор преди време беше казал: делим ги на добри и лоши седмици. И като цяло добрите са по-малко, като ударим чертата в края на кариерата. Григор определено е след Джокович. Има една група от 4, 5, 6 тенисиста, които са в много силна форма. Той е един от тях. И ако всичко е както трябва да бъде, той може да стигне много напред. Миналата година в Australian Open той имаше нещастието трети кръг да играе с Джокович. В долната схема се случиха отпадания на най-големите тенисисти в първи, втори, трети кръг и накрая реално тя се, да кажем, отслаби доста и един от най-трудните мачове на Джокович беше тогава с Григор. В трети кръг, в първата седмица на турнира. Тоест, интересно е, за това толкова хора го следят и с по-голям интерес и ние, българите, тази година ще гледаме. Че ако не се срещне с Джокович, може да стигне и финал. Дай Боже. Нека вярваме, че може да се справи в един евентуален матч с Джокович. Колкото и невъзможно да изглежда за голяма част от аудиторията, ние сме длъжни да го вярваме.
Пък и той показа, че не е чак толкова далеч. Той го търси. Той го иска, осъзнава напълно. Друга категория този матч, но аз мисля, че тази година Григор може да направи силен матч с Джокович, че той го иска, дързае за това. Познавате ли Григор Димитров? Какъв човек е? Какво го е потикнало да стигне до това наистина супер високо ниво в спорта? Всеки, който е свързан... Българското тенис общество не е безкрайно голямо. Аз шегувам понякога с колеги, че хората, които занимаваме с тенис в България, сме като един по-голям блок от някой голям квартал. Нали? Всички се знаем и се познаваме. Имали сме и аз, и Сашо, допирни точки с него, после повече с баща му през годините. Мога да кажа, че от най-ранна възраст той показваше изключителна увереност в собствените си възможности. Каквото и да се случише, имаше буквално вяра от тук до луната и обратно, че ще стигне до края на пътя. Не знам дали в този момент той и неговото семейство и всички хора около него са осъзнали къде е край, какво ще им коства, но той винаги е показал една огромна увереност. Да. Аз имам интересни ситуации с него като млад треньор. Реално, аз съм израснал в Ямбол, малък град, и с състезатели, които сме участвали по държавни първенства. Имам, мисля, че 2 мача с него. В смисъл, мои състезатели, които са играли срещу него. Той тогава беше на 11 години, моите са били на 13, т.е. 2 години разлика, и въпреки това той имаше огромно превъзходство, което се изрази, може би, двамата спечелиха за 2 мача, мисля, че 1 гейм. Нали. Доволен бях от мачовете, от начина, по който стояха в корта, но той наистина изглеждаше изключително уверен в това, което прави, без капчица съмнение, нали, което дава, нали, голямата разлика в този момент. Дори на моменти бих казал, че понеже той чувства огромното си превъзходство, в онзи момент ми изглеждаше и като доза арогантност, която е горила в някакъв момент. Нали. Вече в мъжкия тенис е по-различно и може би вече това е балансирано до голяма степен, защото вече не черпи енергията, която му е необходима, за да постига успехи от това качество. Да, чувал съм, че разликата между топ 10 тенисистите и топ 100 е именно в тази увереност и психическата устойчивост също така. Има ли някакво такова нещо? Това е част от въпроса, но в последните години ние живеем реално във времето, което тенис е по-физически от всякога. И Григор полага много усилия в тази посока, да поддържа тялото си на 100%, работи с един и същи екип дълги години и те са професионалисти от най-високо световно ниво. Така че да, увереността, психологията е много важна, тя прави разликата, но не само. Важно е как се чувстваш. И един интересен факт, тези дни, миналата година шампион на София Опен, Адриан Манарино, миналата седмица влезе за първи път топ 20, е най-възрастният тенисист, дебютирал в топ 20 на 35 години. Което е допълнение на това, че при някои се случват на 21 някои неща, при други трябва повече време. Озряване, за което също много става въпрос на последно време за Григор, и както той каза в края на година, аз поделям това мнение, че той играе най-силния си тенис в своята кариера изцяло, точно поради това озряване. Има нужда да се случили някои неща и да се извлекал нужната поука от тях. Супер, бях чел някъде, че е натрупал и сериозна мускулна маса в последната година, което е в доказателство и за твоите думи. Да, при сега го казвам, но това е част и от общата картинка. Реално, помня една конференция имахме преди години, в която на Митко Господинов, на баща му задаваха въпроса: кое прави Григор толкова успешен? Нали, какво ни трябва да направим, за да имаме такива състезатели? И помня, Митко го обясни с една дума. Той каза: нямам какво да ви кажа повече. Самочувствие. Една дума. Което реално е комбинация. То не е само някой да кажеш, има самочувствие, хода на спортен психолог или така нататък, а следствие на добрата подготовка. Нали, тялото му е по-подготвено, по-издържливо, може да поеме натоварването, това води и до по-голяма увереност и самочувствие, че колкото и по-дълъг да стане матча, той може да се справи. Нали? Това е част от играта. Менталната игра, за която говорим, нали? Която прави разликата между топ 10 и останалите. Да, вие работите и с малки деца, и с по-големи хора. Въпросът е доста глобален, но има ли българи на самочувствие? Защото според мен, и аз от това, от което съм видял,
Като че ли на много спортисти им липсва самочувствие и не могат да разкрият този свой потенциал, а той наистина е доста сериозен. Това колкото повече се оговорим, а толкова повече за да обучаваме темата. Сякаш влагаме енергия или някакъв вид, по който да си обясним това нещо. Да, може би като факти е вярно, но аз лично не бих си фокусирал там вниманието, защото ако постоянно говорим как нямаме народопсихология и видови обяснения, реално не можем да вървим напред и да намираме решения. Така че ние сме длъжни, особено като треньори, да търсим начини, по които да подкрепяме децата и да изграждаме една здрава психика, която да ги подкрепя по пътя, нали, пък тях, нали, защото това е изключително тежък спорт и си иска много отдаденост. Добре, да поговорим за тази отдаденост и за тежкия спорт. Вие като треньори в Академията 1540, едно от вашите деца сега ще играе на Australian Open при младежите. Александър Василев, какво очаквате от него? Най-грубо казано, това е първият толкова голям турнир, но все пак за първи път може би ще се сблъска с наистина доста сериозна действителност и големия тенис. За първи път създател на нашия клуб ще играе в турнир от големия шлем за юноши в основна схема. Всички ние се вълнуваме. Негов личен треньор е нашия колега Михаил Петров. Той през цялата кариера на Александър до сега има своето влияние върху развитието му. И Александър направи една много силна година, 2023. Успя доста напред да влезе от моменти, в които беше на турнирите в квалификация или трябваше някой да получава лаудкарт. Сега да няма такъв турнир, в който да не може да влезе директно за юноши. Също игра турнири за мъже, където влезе в световната ранглиста, което като постижение рядко се случва. Малко хора на тази възраст успяват да го направят. Така че той дава заявки за много сериозно представяне, но тук отново е нужно да акцентираме върху пътя и крайната цел. Крайната цел на всеки един състезател е професионалният тенис. За мъже или за жени и това как ще се реализира там. Турнирите от големия шлем за юноши са нещо много хубаво, като емоция, която да минат, да изпитат, но имаме примери в едната и другата посока. Имаме примери, което шампион на тези турнири после не успява да влезе дори в топ 200 или топ 300, което между другото е по-често случвано при мъжете даже. А пък играч, който е загубил в първи или втори кръг, успява да влезе и да стигне даже доста напред. Така че няма точна рецепта или гаранция за дадено представяне, но е изключителна възможност и голям шанс за него да играе на кортовете, на които играят най-големите състезатели. А какво момче е той? Защото ми се струва, че сегашното поколение трудно намира мотивация да тренира каквото и да е, а пък за да стигне до това ниво, очевидно е имал къртовски труд. Четах, че е 54-ти в ранглистата при младежите, най-високо поставения българин в тази ранглистата. Какво момче е той? Аз го познавам от много малък. Той дойде на колко години да е бил? 6-7 години в нашия клуб, т.е. цялото му така развитие го следя. И още от малък е бил такъв скромен. Няма така някакво перчене или отдаден не знае за какво работи, мечтае. Има примера на Григор Димитров, нали, със сигурност иска да го гони, да постига, да има същите преживявания, което е от изключително значение. Най-важното, че той е изключително отдаден и обича играта. Това, което, нали, аз наблюдавам, той обича играта и много, много работи. Всеки ден той е отдаден и излиза с мисълта да израсне в даден детайл, нали, от играта, което е гаранция за това, че той ще се развива и се развива правилно. Иначе Australian Open аз лично го приемам като опит. Дай Боже да има шанса да играе силно, да е уверен, да стигне напред като класиране. Всички го вярваме, мечтаем, но най-важното е опита, който ще натрупа. И тук е момента, и също Пресиян го каза, да поздравим и нашия колега Михаил Петров и за неговата отдаденост, защото те разсъждават, мислят и работят по подобен начин и, нали, на това се дължи успеха, който той постига. Последните дни много се говори, че пращаме рекорден брой участници при юношите и при девойките на Australian Open. Мислите ли, че Григор Димитров е отговорен за това нещо, колкото и грубо да звучи? Все пак
от доста години той е така лицето на българския тенис и това сметнахме и с Божо, че най-силната му година, 2017, когато имаше доста сериозни успехи, фактически, може би тогава тези деца, които сега са на Australian Open, така са започвали своя път. Безспорно дава отражение. Аз го поставям като причина номер 1. Това те да са там, където са сега. Тези деца имат щастието да преживеят няколко много хубави неща, които са се случили за първи път в българския тенис. Едно от тях е за първи път да имаме човек в елита на мъжкия тенис. Другото не малко важно събитие е, че 8 години имахме турнир от най-голямата верига, тази на мъжете професионалисти, които ги кара, а преди това 3 години имаше турнир на шампионки, така наречения втори мастърс на Столната федерация за жени, WTA, т.е. 11 години турнири в България от най-високо ниво, което част от тях даже са стъпвали на централния корт, играйки детски турнир, подгряващ за тях. В случая на Иван е такъв, другите са викани за тренировки с някои от играчите. Да. Тоест те са успявали да почувстват енергията и професионализма на най-големите звезди в спорта. Защото много често от ATP турнира, после Медведев играл тук. Да. Знаят го зрителите, всички други, които са играли. Синер, 2 години Вавринка. Шампион, Вавринка, хора, които се стигат най-далеч, стават сред най-добрите. Това също ги е карал да повярват и да мечтаят на едро за себе си, за своите възможности. Тези деца имаха и шанса, голяма част от тях, да преживеят една програма преди години, която точно работеше в крайна сметка с тяхното международно самочувствие, го казвам аз. Mm-hmm. Тя се казваше 3T, Тенис Тим Талант, и от ранна възраст на децата им се подсигуряваше гарантирана бройка турнири през годината, най-силните турнири в света, независимо от това какво ще направят на предния. Защото много често в България ние сме от осанна до раслиго, от черното до бялото в рамките на една седмица. Имаш преди това програма на федерацията? Да, тя беше програма на федерацията, заедно с спонсори, други спонсори също, която им помогна много да успеят да пречупят този момент, когато много често се случва дори в други спортове, както го казахме, играем с някой от голяма държава, да не даваме пример, и матча започва с хендикап за другия, само защото от тази държава. Преди да видим на какво ниво е. Докато благодарение на спокойствието, че 9 турнира или 6 турнира, в зависимост дали в А или в Б отбора попадаше даден играч, той е сигурен. Той играе със спокойствие, уверен е, мисли само за тенис. А не окей, сега ще ми стигнат ли точките, няма ли да ми стигнат, окей, аз на този турнир не се представям добре, ама защо да ходя на другия? И това даваше спокойствие на семействата, подпомагаше ги и финансово, защото ги отменяше в част от ангажиментите, даваше спокойствие и визия на личните треньори. Тоест една изключително успешна програма, която тези деца профитираха от нея, и е радостно, че те са тук в 2024 година, рекорден брой, 6 за сега, дано и Анас Маздрашки да успее да премине през квалификацията и да станат 7. Mm-hmm. Така че наистина те имаха щастието да им се случат някои неща в българския тенис за първи път, но разбира се, най-голямата причина са те самите. Да, абсолютно. Защото без тяхната отдаденост и работохолизъм нямаше как да се случи това нещо. Със сигурност може да кажем, че и набор, т.е. много наброи деца, които на първо място могат и да се съревновават помежду си, да се гонят един друг, което също е от огромно значение. Едно е да имаме един-двама, нали, които да се гонят, друго е да имаме и 4, 5, 6, които да искат да се представят по-добре. Тази здравословна конкуренция, така да наречем, ражда и така да гонят върховете на ранглистите, да искат дори един друг да се доказват, а не само пред другите. Да. Какви деца тренирате във вашия клуб? В смисъл такъв, правите ли подбор
как ги селектирате, каква е вашата основна цел и визия? Да ги изградите като топ спортисти или в същото време да ги моделирате, да станат хора, общо казвам? И двете. Винаги сме си поставили за цел и най-важното нещо е да бъдат на първо място по-добри хора и по-успешни хора с ценностна система, присъстващи в обществото, уверени, откоряващи се и така нататък, което в същото време ги прави и по-добри спортисти. То не е едното различно от другото. Съответно имаме тенис училище и там подбора в това тенис училище е тия деца, които показват по-голям талант. Имаме разговори с родителите, прехвърлят се в по-малки групи. Постепенно преминават и в така наречения ни състезателен формат, в който подготвяме и тези деца, които ни представят успешно и по турнирите. Не само в България, стана въпрос и международни турнири. И това е общо взето нашата система. Започваме от най-ниско ниво, основно работим с малки деца, които не случайно няколко пъти сме си говорили, че нашата цел е ние раждаме реално шампиона. Това създаваме онази основа, която по-късно. И в тази връзка, тук можем да споменем, че Адриан Андреев реално е тръгнал от нашия клуб. Т.е. основата му е поставена в нашия клуб преди доста години. Колко най-рано се записват на тенис във вашата академия? Коя е различно възрастта? Ние държим много на индивидуалния подход в всяка една от нашите дейности, но ако трябва да го усредним, 4 годишна възраст са най-малките, които започват. Имали сме и по-малки. Знаят зрителите, че в ранната възраст момичетата се развиват по-бързо от момчетата, т.е. те са с предимство, т.е. по-скоро можем да приемем момиче по-рано, но много е индивидуално. Зависи детето как е развита неговата координация на първо четене, второ, живота, който е преживял. Пак засягаме тази тема, дали до тук е стоял повече пред електронните устройства или е имал повече живот с игри в парка или някъде другаде. Така че, да кажем, осреднено 4 години започват. Аз съм ми го задавали много често. През кога е най-добрата възраст едно дете да започне? Моят отговор винаги е бил, когато детето е готово да се концентрира минимум 30 минути. Това може да стане и на 3 години, има такива примери за такива деца. Може да стане, деца вика, и на 12 години. Тоест способността му да възприема и концентрацията, начина по който то възприема информацията е способно после да реализира. Така че за мен няма някаква граница, лично моето мнение в това. Кога трябва да започне, по-скоро е свързано с уменията, чисто менталните и способността му да се концентрира. Иначе имали сме и някои смешни моменти, дори когато идват родители. Сина ми, дъщеря ми е на 2 години, чух, че лятото имате такива тенис ваканции, добър момент ли е да го запишем, малко трудно в такъв момент да се обясни ние какво ще правим с тези 2 годишните деца. Сменяш памперси. Макар, че има и такива програми, които са за колко годишни? 3-4, които са наричат... Даже е давото от 1 годишни, една програма френска, Тенис приказка, се казва. Това е повече забавление, все пак се трупат някакви умения, които по-късно дават възможност по-лесно да се възприемат двигателните качества в тенис. Да. Значи аз имам момиченце на 3 години и половина. Така че след година... По някои критерии си закъснял. По някои, но пък показва характер, расте височка и така се чудим какво точно да я запишем и това е една добра идея. Трябва нещо много... не много важно, но как да кажа... Тук му е място да кажем нещо интересно за зрителите. Нашия апел е нека децата спортуват, да намерят тяхния спорт. Ти го каза преди малко, че тенис е аристократичен спорт. Да, така е. Но в България с думата аристократичен голяма част от обществото върви като затворен или буржуазен. А това не е така. Генерално по целия свят тенис е масов спорт. Дори преди няколко години имаше изследване на Международния олимпийски комитет, тенис е в топ 5 на най-практикуваните спортове. Тоест, ако можем да кажем с една известна преди време инициатива, тенис е спорт за мама, татко и аз. От 4 до 104 години. Могат да играят деца и има 2 изследвания в последните години, много сериозни и задълбочени, които имат широк отзвук в пресата и в сайтовете по целия свят и не само в спортните, новинарските най-вече, че тенис е спортната активност,
която влияе най-позитивно на продължителността на живота. На Копенхагския университет е едното изследване, а другото изследване е на 8 различни университета от цял свят, което навлиза в много сериозни дълбочини и показва, че дейността на сърцето реално се влияе най-добре от интензитета на тениса. Играеш една точка интензивно, малко почиваш, пак играеш, на 2 гейма има почивка, смяна, т.е. това се влияе супер добре на тялото и най-вече на сърдечно-съдовия апарат. Тоест, ако искаш да си безсмъртен, играй тенис. Да, дори да не си в Шотландия, да се кажеш Дънка Маклауд. Това е причината да се занимаваме с тенис. Да. Добре, и аз казах и ти каза за аристократизма. В България има едно такова мнение насъдено, че тенис е много скъп спорт. И едва ли не, че ако искаш да направиш детето си голям тенисист, трябва да продадеш имоти, къщи, апартаменти и така нататък. Какво може да коментираме по тази тема, която според мен също спира някои родители в тази етап? То примера го има. В смисъл, много хора са си продали и вилите, и къщите, и така нататък. Доколкото си спомням, мисля, че и на Григор случая беше подобен. Има моменти в кариерата му, да. Нали, но в крайна сметка трябва да помислим какво е този спорт за нас, нали, на първо място и да тръгнем от там, че се записваме, за да изпитвам неудовлетворение от играта. Нали? И в тази връзка има много програми, включително федерацията, клубовете работят с програмата Тенис, спорт за всички. Ние като клуб така също държим и развиваме разни програми, които да дадат възможност на децата да израстват здрави, щастливи и удовлетворени. Нали? Организирахме 2 пъти така детски тенис фестивал, го наричаме, нали, като празник, което да ги запали по играта. Оттам нататък наистина трудно е, но не е невъзможно. Тоест, ако едно дете покаже талант и тръгне да се развива, начини се намират. Нали, даже и случая на Григор е подобен, нали, той не е в някакво богато семейство, но ето, дете се вика съдбата или вселената или живота, както искаме да го кажем, подкрепя, дете се вика този талант и дава възможност да се развива. Така че за мен не трябва да се изпада в крайности, че едва ли не, ако нямаш това или това, нали, имаш таланта, но нямаш другото, материалното обезпечение, няма как да се развива. Начини се намират, винаги има решение. В допълнение, нашия клуб, освен програмата Тенис спорт за всички, която е съвместна на Федерацията и Министерството на спорта, има отделна друга програма на Министерството на спорта, която се казва Спорт за децата в свободното време. Ние през 2023 участваме за първи път. Една страхотна програма, която на 4 групи деца им дава в рамките на 6 месеца безплатни тренировки по вид спорт. Има и други видове спортове, но ние спечелихме за нашия и направихме нещо, което се прие изключително добре. Знаем, че много рядко се случва, но ние отидахме в училището. Тоест децата, когато свършват часовете, играят тенис, което улеснява и тяхните родители. Тоест те още докато са на работа, ги оставят сигурни ръце. Ние сме на тяхната база, не напускайки пределите на учебното заведение. И 148 е училището в Слатина. Много им благодарим. Изключително добре се прие. Кандидатствали сме и за следващата година. И това само в допълнение, че има възможности. Тръгвайки да сравняваме колко струва един тенис урок в група и едно ходене примерно в фитнес или с някой друг спорт, смятам, че нещата стават все по-конкурентни и все повече се изравняват. Виждаме интерес от страна на родителите, защото, да кажем, нашия спорт се избира понякога и като още един чужд език, който да учат децата, защото възможност за добавяне на стойност в живота на децата като реализация, като социални контакти, които би дал. Без, пак казвам, да подценявам други спортове и да посочвам конкретни тях. Колко деца имате в вашата школа, академия? Зависи от периода. Лятото са повече. Имаме летен лагер, който е през цялата лятна ваканция, но към момента варират между 150-200 деца. Зимата, лятото стават и повече.
Има текучество, нормално е, нали, основния брой са тези, които се състезават, нали, те знаят, че трябва да са целогодишно, за да могат да са добре подготвени във всеки един момент. Иначе нормално, с тенис училище, децата са малки, докато разберат реално кое обичат и какво искат да правят, там има повече текучество. Нали? Горе-долу бройката така варира между 150-200, някой път в летния период децата са наистина доста. А коя е бариерната възраст, възрастта, в която децата казват, повече няма се занимаваме с тенис, да кажем? Или дали под натиск на родителите, че трябва да учат образованието да е на първо място и така нататък? Предполагам, че имате много деца, които и за ваше съжаление в някакъв момент са се отказали. Да, има такъв период, да кажем между 4 и 5 клас. Една такава възраст, която вече това е предгимназиалния период, който в децата може би им става малко по-трудно с училището. От друга страна, те си остават с уменията. Не се губят да могат да играят, да разиграват, но тръгват не малко деца, и то не само при нас, цялостно. След което, поред причини, понякога намаляват. Не бих казал спират, но намаляват или тениса участва в тяхния живот като възможност да поиграят с приятели или член на семейството, но не да тренират. И това е малко относително с възрастта, нали? Все пак зависи от индивидуалното развитие на всеки. Аз като треньор, примерно, имам и други случаи. Нали, това, което Пресиян каза е така, но имал съм състезатели, които на прага между юношеския и мъжкия тенис, мотивирани с успехи и с всичко, и сякаш някакси в един момент се пречупват. Идва им много или някак си се подават на страха, ами от тук на къде, нали? Даже и при големите шампиони можем да видим такива примери. Деца вика, като стигне един връх Доминик Тим, в момента в който спечели US Open и след това такъв психически срив, сякаш очакванията, нали, неговите лични на света около него не му дават възможност, деца вика, да се справи с тази бариера, и виждаме как и до ден днешен и контузията. Тя също е следствие, деца вика, не този така ментален срив. Така че никога не се знае, нали, деца вика. Ако един човек, един състезател, един спортист е готово и мечтае, деца вика, този път вероятно няма да прекъсне и ще стигне до място, на което съдбата му отредима, нали, така да кажем. Живеем в много специфични времена, в които изкушенията за младите са много и са навсякъде. Как успявате да задържите вниманието им, да ги мотивирате, да ги карате да продължат напред със същата ярост, с която и до сега са тренирали? Говорил съм си по темата с родители, с 2 или 3 деца в семейството, които всички са играли тенис, сравнявайки с тяхни приятели, познати от други спортове. При нас някак си сме привилегировани да ни е по-лесно, защото ние сме спортна игра. Децата им е достатъчно интересно самата тренировка. Има една реплика, мисля, че беше на Гари Каспаров, че тениса е шах движение, която ние я подкрепяме и който е опитал, може да го потвърди. Тоест, мозъка им е зает доста да мислят за тениса на децата, независимо на какво ниво го играят. И да, разбира се, че има дразнители и неща, които, така да се каже, се опитват да отвлекат тяхното внимание, но като че ли цикличните спортове, имам мое наблюдение в тази сфера, е по-лесно да се случи. Там, където едно и също монотонно действие се повтаря повече пъти, докато тук с динамиката и различните преживявания, които могат да случат в рамките само на 10 минути, понякога ги кара децата да са по-вглъбени в тази дейност. Това беше интересно дори за мен да го чуя. Хубаво, че дойдохме тук на гости. Да преоткриеме някои неща. Да си кажем нещата. Така е наистина. Вие с какви методики работите с тези млади деца? Предполагам, че сте взаимствали с... Има информация сега вече за всичко и от всякъде. Предполагам, че имате контакти с много международни академии. Та може ли да споделите някаква така тънкост? Ние на първо място така държим на нашата идентичност и на стил. Нали?
Напоследък си говорим за метода MAP. Mm-hmm. Михаил, Александър и Пресиян. Нали, това е всъщност организацията, с която стартирахме заедно преди 3 години. 2020 година. Можем да кажем. И този метод реално е много индивидуален. Това е нашата посока, че ние реално подхождаме много индивидуално към всеки един спрямо неговия характер, неговите възможности. Нали? И се стараем да изработим една индивидуална програма за всеки един състезател. Ако говорим за метод, за философия, дори за начин по който мислим, за начина по който виждаме нещата. Не случайно асоциираме и тези първи буквички от имената ни Михаил, Александър и Пресиян и така сме си написали присъствие във Facebook страницата ни като motivation, attitude и perseverance, постоянство. И това е философията реално. Нали? Всеки един от нас се старае, нали, тези качества, начин по който мислят, начин по който работят да им ги внушим. Та, когато говорим за метод, може би това е едно от нещата, които обединява. Иначе това взаимстване е нормално. Нали? Занаят се краде. Нали? Мъдрите хора са го казали. Така че ние също и индивидуално като треньори, и като начин, и като екип на работа продължаваме да изграждаме нашия личен стил и като програма и този продукт реално, който предоставяме на лицата и на състезателите. Да, изграждате свои мапчета. Свои мапчета. Да. Да, последните години, особено за детския тенис, голямата новина беше, че Световната федерация прие, разви, направи доста изследвания и утвърди програма за развитие на детския тенис на база на това, че тенис е много труден и много хора играят един път и се отказват поради трудността му. Ние я взаимстваме и се опитваме дори да надграждаме над нея. Имаме контакти, с колеги, лични контакти с колеги от Европа, следиме новостите, които се случват и се опитваме да бъдем актуални. Като цяло, новата вълна, да кажем, в програмите и в развитието на треньорството е да са насочени повече към играча. Докато преди това е било малко така, защото аз ти казвам от роля на треньора. Да. Сега е малко, нали, дай да видим какво има нужда от играта. Говорихме с Сашо днес преди да дойдем, че по-лесно да го обясним и да бъде разбрано е. Представете си, че имате един играч, който е 2 метра или повече, както Иво Карлович в тениса, един играч, който е под 1,70 м, като Диего Шварцман или около 1,70 м. Те няма как да бъдат тренирани по един и същи начин. Първо физически. След това е много важен тяхния характер. Имаме деца, които са интроверти, имаме деца, които са екстроверти, деца, които искат да бъдат център на внимание, деца, които им пречи това да са под светлината на прожекторите. Тоест, като че ли в миналото по-малко се обръща внимание на това какъв тип е дадения състезател или дете, но мисля, че света в това направление се развива в един много добър път да обръщаме повече внимание на всеки един човек и това, което идва отвътре в него. Започвайки с децата. Да. И в същото време самата игра си има изисквания, които са така като общи точки да ги наречем. Нали? Ние стараем да ги обучаваме. Тук говорим за тактика, за комбинации, за процентен тенис, нали? Което всъщност създава рамката, но това, което вече отличава конкретния състезател е неговия индивидуален стил, неговия характер, начина по който мисли, начина по който се справя с напрежението, начина по който приема така предизвикателствата. Ние си имаме една максима, че в нашия клуб се стремим да предизвикаме децата да приемат предизвикателства като възможности, а не като минус, деца вика първата пречка, първото камъче, спъват се и се отказват и се връщат назад. Това ни е така като мисия и основна цел. Да, като уроци. Уроци, през които да преминат, и да не се отказват, защото те първа ги чака живота, не без значение дали ще са с ракета в ръка други ден. Да. Живота ще им предложи същите предизвикателства. Ми се струва, че тенис е много самотен спорт. Когато си на корта, нито можеш да получиш наставление от треньора, някакви по-сериозни, освен, нали, някакви знаци такива. Как успявате и вие да сдържите своите емоции, когато гледате ваш тенисист и в същото време самият играч как успява да преобърне нещата, ако, да кажем, вижда, че не върват в момента? Аз лично като треньор съм много спокоен.
Много по-спокойно ми е, отколкото когато трябва да говоря. Защо съм спокоен? Ами защото съм сигурен, че съм дал всичко от себе си в тренировъчния процес. Тоест, работата вече е свършена. И матча за мен е един вид така възможност да видим какво има да се добавя, какво има да се тренира. Нали? Без значение, зад гърба ми, така като треньор, стоят успехи, но никога не са били нещо водещо или като най-значимото, нали, деца вика, егото да води, винаги е било като дай да видим сега какво направихме на този турнир и къде напреднахме. Дори имало турнири, в които спечелени, нали, с добра игра и с всичко, винаги съм се вглеждал в уния моменти, които, защото някой път човек като спечели и фокуса му е, нали, вирее в облаците, някак си забравя за онези моменти, които са слаби и трябва да се работят, така че браво, поздравления, чудесен успех, само че дай да видим и какво имаме да още на следващия ден, като се върнем в корта и продължаваме с здрава работа. И в същото време и обратния пример. Нали? Понякога, когато сме паднали в първи кръг, някой път може да паднеш и 10 пъти подред в първи кръг, нали? И състезателите са обезсърчени, но пък тогава, нали, моят фокус, смятам, че на колегите така, винаги е насочен към това пък да видим какви са и позитивите, кое сме свършили добре, защото насочването на фокуса върху позитивните неща пък отваря вратичка, нали, да остане съзнанието спокойно. Че все пак се върши работа, че все пак има напредък, че все пак има израстване, което рано или късно ще даде и необходимия резултат в цифрово изражение. Много интересно. До каква степен е застъпена психологията при най-малките в тениса? Все повече е застъпена и точно новите методики и практики са да имат психологически предизвикателства от първия урок. Малко или много. Разбира се, те не са да говорим да опознаят себе си и така нататък, нали, да се опишат с... Както е модерно. 4 думи. Да нарисуват дърво. Да. Но има застъпена психологията навсякъде в тениса, защото новите практики, новите методики са да се играе играта от първия час, да се брои, да се отбелязват точки от първия час. Има ли съревнования, има психология. Тоест децата, това аз намирам за доста позитивно, защото децата успяват да опознаят по-добре себе си, без това да е основна тема, и да успеят да реагират на трудност, да изостават в резултата, после да обърнат. И това им дава много добър старт за трудностите после в живота. Повече от преди, защото като че ли преди малко ми изникна в съзнанието тази китайска поговорка, че родителите, учителите, които не дават възможност на децата в ранна възраст да се спъват в камъни, т.е. отместват камъните от тях, поставят в последствие канари пред тях, които те не успяват няма как да преминат. Тоест, ние вярваме, че трудностите са нещо позитивно, нещо хубаво за децата и разбира се в достатъчен мащаб, нали, не е прекалено и не е изкуствено направени. Тези, които спорта дава, за да могат да се превърнат в едни пълноценни личности. Това си мислих точно тези седмици, че като че ли преди години имало повече камъни, повече канари и това е бутало спортистите да се изявяват в техните си области, докато сега, айде да не кажем, че живеем супер живот, но някакси по-лежерно стават нещата. По-малко ги спъваме тия деца. По-малко им позволяваме сами да се справят с предизвикателствата, което е от огромно значение. Повече ги пазим. И това дава своето отражение. Нали? Те така изграждат един характер, който не е толкова устойчив и когато възникнат първите проблеми, деца викат, те са готови да се предадат и затова и много по-трудно се работи в днешно време. Различни са времената. Напълно съм съгласен с това, че преди време бяха по-сериозни предизвикателствата и когато се спънеш и станеш и в един момент се калява характера и се изгражда една така здрава психика и устойчивост. Но в допълнение на това аз вярвам, че в наши дни спорта като цяло, който и да е той, и то състезателния спорт, не на най-високо професионално ниво, но това да участваш в състезание, да преживяваш и успех, но понякога и неуспех, е онова спъване, което в нашето детство и в поколенията преди нас
го има много повече. Сега реално живота на улицата, израстването на улицата е много по-ограничено. За по-малко деца го има. Случва се, но много по-малък мащаб. И точно спортната среда, участието в състезание, подготовката, престартовата треска, после преживяването на резултата е нещо, което ако децата не го направят в спорт, те нямат къде да се срещнат с него. Много трудно. Тоест могат да го намерят на друго място. Точно тая теза съм защитавал и аз пред родители, които казват, да, ама виж какви истерии изпада прямо детето по време на матч, нали, това тенис, нали, ще го спрем и така нататък, напрежение, и аз това говоря с родителите. Ама това е възможност. Това дете не изпада заради спорта или заради матча в истерии, а защото има неща, с които трябва да се справи. И кога, ако не сега, е най-добрият момент. Напрежението, стреса да мине през този матч, да изкара деца вика тая емоция от себе си и в един момент да бъде по-уверено и по-спокойно, и то такова ще бъде и в живота. Ако се опитаме да го предпазим това дете от тези емоции, същото ще се случва по-късно и в живота, когато вече и психиката е така укрепнала и много трудно се и променя вече в уния моменти. А какъв е родителския фактор като предизвикателство за вас като треньори? Защото тук са идвали треньори от други спортове и всички знаем какви са проблемите в България, свързани с родителите. Та при вас как е положението? Тази монета има две страни със сигурност. Две пълноправни страни. Случва се, че все по-малко е ангажирана държавата спорта, а ние това темата. Mm-hmm. И на родителите им се налага повече от всякога да бъдат и спонсори, и много често в нашия спорт и в други, един от двамата родители трябва да играе ролята на такси през деня, да заведе децата на тренировка, да ги вземе, да ги чака, и други дейности, които като че ли преди известно време не се е налагало. И някакси естествено се случва, че те започват да се опитват да навлизат повече в полето на треньорите. Ще излъжим, ако кажем, че не е предизвикателство работа с родителите, но в крайна сметка ние гледаме на нашите родители, на родителите на децата, които тренират нашия клуб, като наши съотборници. Mm-hmm. И се опитваме заедно да намерим най-доброто решение за тяхното дете. Ако приемем, че сме един отбор и да кажем, използваме футбола за аналогия, не може да всички да играят централен нападател. В тази аналогия централен нападател е детето. Така че трябва да видим кой може да се справи най-добре като ляв външен халф, кой е най-добре като централен защитник и да подадем на голмайстора. И да подадем на голмайстора, да материализира труда на целия отбор. А допускате ли родители на вашите тренировки? Да, родителите присъстват на тренировките, кой по-малко, кой повече, но примерно през зимния период има правила, които са цялостно за балона. Нали? Да. Защо на първо място? Нали? Малко е пространството, ако влезнат деца, вика, ако има 30 деца вътре и влезнат 40 родители, нали, на първо място. И така, поне за мен като треньор е наистина по-добрия вариант. Аз се чувствам много по-спокоен и много по-добре, когато родителите няма проблем да наблюдават каквото и да било, да задават каквито и да било въпроси след тренировката, нали? Но аз лично предпочитам и го смятам за по-вярното нещо, родителя да е отвън, когато тренировъчният процес е в действие, нали? И го смятам за нещо логично. Въпреки че има родители, които така, нали, нямам спомени сега, нали, някакви конкретни, които мога да кажа, нали, виждал съм го на много места, не само в нашия клуб, но така влизат вътре в тренировката, сядат, разговарят с треньора. Да. Което също се случва, нали, не казвам правилно и грешно, казвам какво се случва. Ние се опитваме точно това по време на тренировката да ограничим тези случаи. Разбира се, да гледат, когато имат въпроси, даже ги окуражаваме да задават въпроси, да имаме открита комуникация и жива комуникация, но по време на тренировката да не се случва, което забелязваме, напоследък има такива тенденции, да кажем. За мен лично това изгражда уважението. Хем да има открита комуникация, нещата се казват, нали, такива каквито са, пък и в крайна сметка всеки пък да си знае ролята, нали, защото
конкретните роли помагат на голмайстора, както преди малко установихме. Ако се изземва функциите, нали, голмайстора няма да е в добри позиции стрелкови. Добре, след всичко казано до тук, защо го правите всичкото това нещо? Защото професията треньор е много подценявана в България, струва ми се. Е супер важна. Даже наскоро ми гостуваше един футболен агент, Георги Захариев. Казах му една мисъл, която тогава доста ме докосна, че добрият треньор може трудно да бъде намерен и невъзможно да бъде забравен. Защо го правите това нещо? За да не бъдем забравени. Аз лично винаги съм казал, когато ме питат, нали, защо се занимавам с това, че за мен това е въпрос на мисия. Това да давам на децата, нали, всеки ден да присъствам с тях, да вдъхновявам, да внушавам идеи, да ги виждам как растат щастливи, удовлетворени, успешни. Тук не говорим дори за дали някой е станал шампион или не е станал шампион. Нали. Пак казвам, това не е на първо място, но аз лично го приемам като мисия. За мен това е начин да се чувствам удовлетворен и да изпитвам радост в живота. Напоследък в социалните мрежи, в спортните среди стана популярна много една снимка, в която един баща се сбогува с детето си и там имаше текст, който е, нали, бащата е треньор и как треньорите много често жертват своето време с своите лични деца за развитието на други деца. Mm-hmm. Треньорството е едно усещане, едно действие на това да споделяш, да даваш. В името на някаква висша цел. Да стане света по-добър, колкото и силно да звучи. И е буквално действа на принципа предай нататък. Защото добрия пример, както и ти го каза, и това предишен гост го е споделил, е много силен, той е заразителен. Така че знаем, чували сме примера в Япония за учителите, където независимо на колко години са и къде ги срещнем, там обществото се поклонява пред тях. Всеки един педагог, независимо в каква сфера, който се опитва да направи по-добър човек и по-добър професионалист в неговата дейност даден човек или дете, както е основно в нашата дейност, е достоен за уважение. И да, съгласявам се с теб почти на 100%, че по-скоро е подценяван, но виждам, че в последните години лека по лека започва да се възвръща авторитета, ореола на тази професия, тази длъжност, която в годините назад съм чувал, че е имало. И като за финал, може би, какво бихте казали на родителите на децата, които сега искат да се запишат в някакъв спорт, в частност тениса, какво бихте ги посъветвали? Моето виждане е на първо място да не се фокусират чак толкова върху спортния успех. Ако той се случва по естествен път, ще дойде времето, когато да се профилира детето. Но на първо място да знаят какво спорта дава на детето. И да бъде здраво, да бъде удовлетворено, да изпитва радост от това, което прави и да изгражда една психика, която на първо място би го подкрепила в предизвикателствата, които го чакат тепърва в живота. Това е моето послание към всеки един родител. Това не означава, че като треньор, моята амбиция като треньор, че аз съм примерен, напротив, зад гърба ми стоят така доста успехи, за които съм удовлетворен и благодарен, но то никога не е било като, как се нарича, самоцел, така да го кажем. Винаги за това е стояла шапката на израстването на детето. Аз бих казал, скъпи родители, намерете спорта на вашето дете, който и да е той. Как най-добре детето ще ви подскаже. Там, където се чувства, там, където усети със сърцето си треньора на първо място, защото треньора е основната причина детето да продължи да практикува даден вид спорт. Дори на вас да не ви харесва или да струвате, че това не е за него или за нея, направете го, защото усилията в спорта
се възвръщат неколкократно в живота напред. Страхотни думи. Аз ви благодаря за това участие. Наистина, това е идеята на подкаста, да показваме хора като вас, да показваме на зрителите и вие какво губите, като изграждате чужди деца. И разбира се, да покажем каква сила е спорта и какво носи, освен насладата, учи хората на много неща, които след това в живота са супер полезни. Стискаме палци, разбира се, за добро представяне на момчето от клуба Александър Василев, за всички тези тенисисти в Австралия, които сега започват ударно 2024 година, и ние започнахме ударно в подкаста с двама от тенис треньорите на клуб 1540, така че надявам се този разговор да ви е бил интересен и да ви е надъхал поне толкова, колкото и мен надъха. Ако е така, абонирайте се за канала.